Ние трябва да сме заедно, винаги както сега. Следващото парче, някои от вас са го гледали на видео, най-новото му видео, което се казва Дзен. Това парче е за всички луди глави, които дават свобода на душата си в свободното си време и правят това, което искат. Хобита и така нататък. Няма да стъпвам, обещавам. Без педерастки изпълнения, тук ще струшим техниката.